Отборът на Бенковски Пазарджик тренира за следващия си матч, тъй като в последния кръг загуби 2-0 от Витоша Бистрица. Отборът на тренира. Дори вкара гол от Дуска. Сега Никола Швидов, клубчето, който разбира много, ще каже, че има препречени. Те не са го дали с цел, че те не знаят кой ще изпълни индустрията. Аз не се проявям на как преди матча. Ако не може да вкара гол, не се предоставяте, че разправя една дуска, как може да премиера, но това трябва да шигата. Йордан Ташев е бил 25 години футболен съдия. Според него реферът не е повлиял на резултата. Който беше излъжен заради съдията Редо, но друго суден на тяхен човек, който изкара нашия футбол извън терена. Съдията спесява картон и на Борисов. При изпълнение на аут от може би за удоволствие на публиката, да се върне и дори врата, който съгласно правилника длъжен съдията да му покаже и жълт картон. 19-годишният защитник Павел попрекал Штъркела е отговарял за падането на високопоставения нападател. Пак ляв, Борис. Във временното класиране трениращи отборът втори, а този с Пазарджик на 12-то място. За новините, Атенина. Концерт на Софийската филхармония ще изрази своята състезателна трагедия по време на тази вечер. Кажи, май, че стига.